Какво ще се случи, ако изключим млечните продукти? Първо, храносмилателната ви система ще се подобри значително. Със сигурност признаци като подуване, запек и всичките тези неприятни храносмилателни проблеми ще изчезнат. Ще имаме по-малко възпалителни процеси в тялото си, което е също изключително важно. Ако имаме хормонални проблеми, също това спиране на млечните продукти определено ще може да подобри нашето цялостно състояние. При акне и кожни заболявания, повярвайте ми, това е едно от първите неща, които се прави и е много вероятно всичките ви пъпки и проблеми с кожата да изчезнат. Защото, както знаем, непоносимостта към лактоза води точно до тези проблеми. Също така, може да се сбогувате с някое друго излишно килограмче, защото повечето млечни продукти са изключително висококалорични и са предимно съставени от трансмазнини. Така че, вие решавате дали да изключите млечните продукти или да продължавате да ги консумирате.